ученички от 3-ти клас, основно училище Свети Кирил Методи, село Карипетрово. Аз съм Соня и това са моите приятелки Дария и Християна. Приятно ми е, аз съм Татяна. И искаме да се запознаем повече за професията фризьор. Добре, каквото мога ще ви кажа, ще ви обясня. За мен е удоволствие и се радвам, че сте тук. От колко време се занимавате с фризьорството? От 32 години. Как избрахте тази професия? Когато бях малка, имах тук една съседка. Се ме караше да я правя прически. Ти като станеш голяма, ще станеш фризьорка. И аз не вярвах. Обаче по-голяма като станах, моята майка ме е записала на фризьорски курс. Отидах там, хареса ми и така. И са най-честите проблеми с косата, с които се сблъсквате ежедневно? Най-често са такива големи момичета като вас, които искат да имат много дълги коси. Не ги подрязват често и те цъфтят. Скъса се косама и не стоят красиви. Трябва да се подрязва често и трябва косата обича да бъде често ресана, сресвана, с гребен всяка сутрин, вечер. Да бъде лъскава, да бъде красива. Какви грижи са необходими за косата през различни сезони? Пролетта и есента косата обилно пада. Тя се подновява. Тогава може би трябва повече маски, повече грижа за косата, за да може по-бързо да изникне новата, да е здрава. Понеже всяка коса е различна. Има суха коса, има мазна коса, има изтощена и за всяка една коса трябва отделни грижи. Кой е продуктът във вашата практика, без който не можете? Зависи каква процедура правим. Дали ще е подстригване, дали ще е бладисване. Във всяка една сфера различни продукти има, които са много важни. Но на първо място шампуана и балсам. Защото когато косата е хубаво измита и когато се сложи балсам, тя се реши лесно, не се къса и се работи много по-лесно. Разкажете за интересен случай от вашата практика. Толкова са много. Много интересни случаи имам. С деца имам много интересни случаи. Скоро имах едно дете и вика: "Мале, машинката ти от чисто злато ли е?" Те ме пита: "Косата ти естествена ли е така червена?" Най-различни. Продължавате ли да се обучавате? Преди много често ходихме по семинари. Изключително често. Поне на годината 2 или 3 пъти. Като се правят най-различни семинари за боя, за постригване, за прически, нови модни тенденции и такива неща. Обаче сега, с навлизането на интернет, можем оттам информация всякаква. За техники, за постригване, за бладис. Мототе са през различните години различни. Сега, колкото повече години минават, просто се радвам, когато клиентите са доволни. И то още на момента личи. Просто отражението в огледалото, като го видят, то просто си личи, когато са доволни и си тръгват щастливи с усмивка. Какво бихте посъветвали младите хора като нас при избора на бъдеща професия? Да работят това, което обичат. Да правят това, което обичат. Защото когато правите това, което ви харесва, както моята професия ми харесва, ще бъдете успешни и ще ви се получават нещата. Всичко ще бъде хубаво.